Здравейте, приятели! В този видеоурок ще ви покажа как може да оптимизирате вашата база данни, като я почистите от нежелано съдържание и по този начин ускорите скоростта на вашия сайт. Както знаете, WordPress разчита основно на файлове и база данни, за да може да показва своето съдържание пред посетителите на вашия сайт. Най-големия удар, ако така мога да се изразя, поема базата данни, тъй като цялата информация за всички постове, коментари, нови страници и така нататък се съхранява в нея. Поради тази причина е желателно периодично да я почиствате и плагина, който ще ви представя в този видеоурок, именно WP Optimize, може да се справи перфектно с тази задача и по този начин ще имате винаги чиста база данни, която да ви осигури бързо действие на сайта. За целта изпишете WP Optimize в инсталатора на WordPress. Както виждате, плагинът вече е инсталиран и активиран. За да започнем да го използваме, трябва просто да скролираме малко по-надолу и ще видим, че имаме ново меню в WordPress дашборда, което се казва WP Optimize. Кликвайки на него, ние виждаме основните опции, които можем да приложим още сега. Clean Up Options са именно настройките, които ви позволява да почистите вашата база данни. Отметките, които са сложени по подразбиране, са безопасни. Това означава, че на теория може да приложите тези настройки още сега и не би трябвало да има никакъв проблем по действието на вашата база данни. Тези, които са отцветени с червен цвят и които не са маркирани по подразбиране, са потенциално опасни. За тях, както виждате, имате дори специално предупреждение също в червен цвят, което ви казва, че ако случайно ги изберете и приложите към вашата база данни, може да постигнете неочаквани резултати, което означава, че теоретично може да развалите вашия сайт. По тази причина ви съветвам да избирате тези отметки само единствено ако сте 100% сигурни какво правите и задължително след като вече сте направили бекъп на вашата база данни. В предни видеоуроци ви показах как може да стане това, затова използвайте една от посочените опции и направете бекъпа. В Actions може да сложите отметка, както и тя вече поставена в подразбиране, за оптимизиране на вашите таблици в базата данни. Като всички таблици, които са от тип InnoDB, няма да бъдат оптимизирани. Тук отново виждате предупреждение, че трябва да направите бекъп преди да продължите, за да сте сигурни, че няма да загубите ценна информация. По-долу виждате, че размерът на текущата база данни в нашия случай е 2,7 мегабайта. В вашия случай тази база данни може да бъде по-голяма или по-малка. Отгоре виждате опциите за автоматичното оптимизиране, тъй като WP Optimize предоставя такива възможности. В случая те са спрени и ако искате да настроите тези неща, трябва да отидете на Settings таба. Нека да го посетим още сега. В Settings таба имаме генерални настройки отляво, които първо ни позволява да запазим информацията през последните няколко седмици. Подразбиране е 2, може да изберете и по-голям брой седмици. Виждате опциите от падащото меню. Също така може да поставите в админ лентата линк, който директно да води към WP Optimize. По подразбиране това е изключено. Ако поставите тази отметка, задължително трябва да запазите настройките от синия бутон по-долу и след това да кликнете тук, за да рефрешнете страницата. От генералните настройки на WP Optimize имате възможност да спрете генерално всички тракбак и коментари. Това може да бъде направено и от настройките на WordPress, но WP Optimize дава просто общи един начин, чрез който да постигнете тази цел. Автоматичните настройки ви позволяват да направите scheduled cleanup и оптимизация. Това, за съжаление, на този етап, към този етап по-точно, е бета функция, така че използвайте я с внимание. По принцип бета продуктите могат да работят коректно, но има вероятност и да не изпълняват функциите както трябва. Ето защо по подразбиране тази отметка е премахната.
Моята препоръка е да не разчитате на автоматични действия от страна на плагина, ами периодично да действате ръчно чрез него и по този начин да почиствате вашата база данни. Табът Info дава информация за плагина с някои полезни линкове. В табът Tables виждате текущите таблици в вашата база данни, виждате нейното име, в случая LocalWP, виждате номер, име на таблицата, записи, размер, съдържание на индекса и негов размер, типа и overhead. Затова нека да направим следното. Приемаме, че сме доволни от настройките и кликваме на бутона Process. Получаваме предупреждение, че тази операция е перманентна. Ние казваме, че сме съгласни. Изчакваме плагина да приключи своята работа и виждаме резултатите от дейността на WP Optimize. Тук получавате кратко summary, че 25 пост-ревизии, това са старите записи на вашите публикации, когато сте ги редактирали, са били изтрити. Съответно, виждате какво друго е премахнато, в случай почти нищо, тъй като това все пак е тестови сайт, той не е пълен съдържание. При вас този доклад ще изглежда по малко по-различен начин и съответно получавате информация, че името на вашата база данни, в нашия случай LocalWP, е оптимизирано. Процесът на оптимизация може да бъде светкавичен, може да бъде и по-бавен. Това е в зависимост от големината на базата данни, настройките на вашия хостинг, самия WordPress и множество други фактори. В случая плагинът действаше сравнително бързо, защото аз забързах дейността му за целите на видеоурока. С това всъщност вече знаете как да работите с WP Optimize. Ако имате някакви въпроси, ще се радвам да ги оставите в коментарите под този видеоурок. Също така може да се свържете с мен по един от начините, предоставяне на страницата ми за контакти в optibg.com. Благодаря ви, приятели, и до нови срещи!